Днешното видео е снимано благодарение на Bar Habits. Тук ще откриете приказна прохладна градина, където вкусната храна и разнообразните коктейли се сливат с природата в перфектна хармония. Уютната атмосфера вътре предразполага идеално за фифа с приятели и вкусно наргиле. Днешното предизвикателство, пред което ще се справят нашите дами, е следното. Пред тях ще има два похлопака, като единия ще съдържа косотийка, приготвена от кухнята на Habits, а другия някой от нашите екзотични гадорийки, които съм сигурен, че не искате да опитвате. Момичетата ще трябва с завързани очи да направят своя избор. Здравей! Ако Здравей. можеш да се представиш. Аз съм Ферай, на 21 години от Варна. Казвам се Йоана. Здравей, казвам се Цветелина. Какво е твоето първо впечатление за Habits? Хармонично. Мога да се обоснова защо. Защото е в тон с природата. Обстановката е много приятна и изглежда уютно. Свежо и приятно място с удобна локация. Мислиш ли, че храната ще ти допадне? Да. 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 Наясно, че има доста екзотични деликатеси. Притесняваш ли се? Не. Да. Не, аз харесвам разнообразната храна. Искаш ли да ти кажем какво може да ти се падне? Ако може. Ами, ще има желиран салам от октопод, бульон от тестес и... Искаш ли да продължавам? Искам да останат в изненада. Имам една молба. Ако може да нямам нищо живо. Коя ти е любимата напитка? Гореща вода с лимон. Горещ шоколад. О, перфектно, точно това сме ти подготвили. Сега, докато си пиваш, ще ти дадем от менюто на Habits и ако можеш да си избереш, коя от храните най-много ти допада. Кюфтета от киноа. Авокадо тост май ми изглежда най-приятно. Избирам си торта с вишни и кокос. Оле, добър избор. Точно това ще бъде в един от похлопаците. Искрено ти пожелавам да ти се падне и късмет да спечелиш ваучера. В този рунд или сладко коктейлче, или сок от кремвирш. Не този кремвир, за който си помислихте. Ляво. Може да избереш ляво или дясно. Дясно. Ясно. На здраве! Можеш ли да познаеш какво опита? Сол, кремвиш. Ами, перфектно, сол и кремвир ще получаваш една точка. Наистина. Ужас. Ако можеш да познаеш какво опита. Много ме е познато. Не знам. Това беше най-отвратителното нещо, пък наистина ме е много познато. Какво е? Разбираемо. Все пак хапвала си кремвиршки. И добър избор. Дали? Някакъв коктейл е, но... Да, ще ти заредя 4 коктейла. Ако познаеш кой, получаваш една точка. Номер А – Bohemian, номер Б – Spice Margarita, номер С – Aviation и номер Д – Jungle Bird. Мисля, че първото. Позна Bohemian е и получаваш една точка. Този рунд изборът е между уникален брънч от Habits Белчис сандвич, но от другата страна стои сочния свински тестис. Правилно ме чухте. Не пожелавам на нито една от дамите да го налапа. Ще избери си ляво или дясно. Ясно. Този път отляво. Мое ляво или твое ляво? Мое Риска е ляво. голям. Твое ляво. Добре. Но па Александър изпитва затруднения. Оп! Самолетчето идва. Отваря. По-широко. Нещо приятно ли е? Да, някакъв сандвич. За сандвич даваме една точка. И какво е според тебе това? Баничка с кремвиш. Ай! Близо беше, но не е любимата ти кремвиршка Ферай. Това е BLT луксозен сандвич. Втори опит за една точка. Чабата е наистина. Получаваш една точка. Искаш да знаеш какво избегна? Свински тестес! Как стана тъй? Нито една да не се наслади на свинския тестис. Мама мия, две от дамите ме уведомиха току-що, че са склонни да кусат деликатеса за една точка. Мале, много вкусно. За едни, което е гадорийка, за Ферай вкусотийка.
Така както гледам, чак Александра те завидя. Тук ще видим авокадо тоста, който момичетата с нетърпение очакваха. Но за сметка на това, от другата страна ги чака дяволски лютата чили стрида, която е научно доказано, че при прекомерни количества е смъртоносна. Късмет на момичетата. Ще им трябва. Отново е момент да изберем ляво или дясно. На тебе късмета доста че се усмихва. Да видим този път. Избирам мое ляво. Твое ляво. Ами ляво. Дясно. Си главата нагоре, отвори си устата. Чакай. Искаш да знаеш какво опита току-що? Това ли беше? Има още мъничко. Черешката на тортата. Миди. Близко си, близко си. Нещо морско. Нещо морско е. Абе да дадем една точка за миди. Ти опита стрида с чили. Пристига. Вкуснотийка. Можеш да познаеш, въпреки че ти казах какво е. За една точка. Мисля, че има авокадо. Точно така. Авокадо. Какво Авокадо може да го тост? мислим? Точно така. Авокадо тост за 2 точки. Две разкошни напитки ни очакват в този рунд, като едната идва от Habits и е техния коктейл Spicy Margarita, а другата идва чак от блатото на Шрек, неговия любим Шрек Шот. Избора е изцяло твой, ляво или дясно? Ляво. Ляво да бъде. Ляво. Ай, това е специалитет на Шрек, който описва Йоана току-що. Пута мадре, какво опита току-що? Не знам. Кисело краставичка. Кисела краставичка за 2 точки! Ферай! Йонси, пази се от този лют шот от джинджифил. Тая гадорийка, лично аз съм ти я скроил. Така, мразя люто. Айде на здраве. Джинджифил. Аз много Получаваш обичам. 2 точки. Тук изборът е между изкусно приготвена салата Цезар от Habits или прясно приготвено градинско охлювче, което е с гарнитурка повечко слус. Дано нашите дами не се окапят. Да видим най-после късмета дали ще се усмихне. Ляво или дясно? Ляво. Дясно. Да видим. Мое дясно. Твое дясно. Отвори уста. Как захапа вилицата. Пусни я, бе! Интересен деликатес се задава. Хапката е готова. Пристига. Мида. Близко си. Мога да ти дам опции за една точка. А. Домати краставици. Б. Цезар. С. Рукола. Цезар. Цезар за една точка. Опция А. Крава. Опция Б. Плужък. И опция С. Сладко раче. Ма. Как крава, бе? Б е отговора. Направо ти взема една точка. Тропически коктейл Jungle Bird или блендиран райграс. Да видим. От едната страна има поредното свежо коктейлче, а от другата не толкова приятно смути. Кое избираш? Ляво или Дясно. дясно? Дясно. Ляво. Коя мислиш, че е основната съставка? Давам ти 3 опции за една точка. Уиски, водка или ром? Ром. Ром е. Една точка за Йоана. Свежо смути от градината. Хубаво е.
Да утолим жаждата и с дясно. Опа! Забравя да ги сменя. Нищо. Айде, една точка за добро участие. Принцесата с телешка кайма, която виждате на екрана, ще чака под единия похлопак, а под другия заешка... Абе, сами се досетете. Кой от двата купола си избираш? Ляво. Десния. Добре. На здраве. Айц. Хора, това е вратите. Бульон от зайче, май не допадна много на Ферай. Този коктейл, еспресо мартини, съдържа както най-любимата, така и най-омразната напитка на Йоана. Мое ляво. Дясно. Ляво. Коктейл с кафе. Не мога да позная. Оф, няма. С кафе. Какъв е основният алкохол? Водка. Точно така, с водка. Една точка за Йоана. Кинола кюфтенцата са вкусотиката, която ще чака под единия подхлопак, а под другия... Абе, ще ви оставя сами да разберете. Ферай, в този рунд в единия подхлопак има доста свежи кюфтенца, а в другия нещо неприятно от водата. Левия. Стискам палци. Ляво или дясно? Дясно. Мое ляво. Предните участнички харесаха това, което ще опиташ. Добре. Дали Йоана ще познае консистенцията на храната за 2 точки? Чинуа. Това е. Получаваш една точка. Можеш ли да познаеш какво е? Сладка рибка, не знам каква е. Да ти дадем 3 опции. Кръвожадна акула, змиорка, октоподчи, мини. 2. Получаваш една точка. А? Не, Б, змиорка. Наистина ли? Ужас! Мразя! Точни телешки кюфтенца или крехки телешки опашчици се крият под похлопаците в този рунд. Ляво. Ляво или дясно, Ферай? Ляво. Ух, бе. Мазно? На какво вкус? Чакай до мене. Ферай, предната участничка, нямаше голям късмет с избора. Буши. Близко беше телешка опашчица. Ау. Внимавай, никой. Батак стана малко за Ферай тук, ми се струва. Може да познаем какво е. Част на теленци. Скокълчи. А краченце, Б опашчица, С голям телешки пенис. Си. Ай, за твое нещастие, не е С. И Лина, това е последния кръг, където в един похлопак има нещо сладичко от Хабиц, а в другия похлопак за пореден път нещо не толкова сладичко от Океана. Кой похлопак си избираш? Дясно. Мое дясно. Диетата на Ариел. Мириши. Водорасли. О, точно така, водорасли, 2 точки. Йоана ти даде доста стабилна хапка, мисля, че трябва да се сърдиш на нея. Глътни го и ще затапим с тортичка. Много гадно. И последния рунд свърши. Време е да сметнем точките и да видим коя е победителката. Докато преглеждаме кадрите, за да видим коя е победителката, от Хабит са приготвили на нашите момичета 2 наргилета, за да могат да релаксират и да си отпочинат от тежкия ден. След дълбоки математически изчисления стигнахме до заключението, че на трето място е Йоана с скромните 4 точки. На почетното второ място ще бъде Ферай с 7 точки. И с огромна преднина на първо място Светелина с 12 точки. И Цветелина честито с огромна предна пред другите момичета успя да си спечелиш ваучер за 100 лева в Хабиц. Да носи изградиш добри нови навици тук. Много ви благодаря. Исках
ли да го споделиш с нас? Не. Моля? LOL! Do it! Just do it!